Добро вечер во емисијата 360 степени. Во ова издание имаме ретка можност за гостинка да ја имаме Весела Чернева, подпредседателка на Европскиот совет за надворешни работи, призната меѓународна think tank организација во чиј фокус е европската надворешна и безбедносна политика. Чернева е шефица на Софиската канцеларија на Советот. Во својата кариера, покрај искуството од невладината сфера, има институционален опит. Од 2010 до 2013 беше портпаролка и членка на политичкиот кабинет на тогашниот шеф на бугарската дипломатија Николај Младенов во една од владите на Бојко Борисов. За македонската јавност Весела Чернева во последниот период е позната како советничка за надворешна политика на премиерот Кирил Петков од јануари до јуни минатата година. Владата на Петков падна по излегувањето на партијата Има таков народ на Слави Трифонов, кој напуштањето на владеачката коалиција тогаш го образложи со несогласување со Петков на темата однос кон Северна Македонија. Трифонов обвини дека министерка за надворешни работи не била Теодора Генчовска, предложена на функцијата од неговата партија, туку советничката на Кирил Петков, Весела Чернева. А Весела Чернева е во нашето студио. Добро вечер, добро дојдовте. Добър вечер, благодаря за поканата. Дали владата на Кирил Петков навистина падна поради Македонија? Не. И поради тоа што, како велеше Трифонов, вие, а не Теодора Генчовска, сте биле шефица на дипломатијата? Нито аз съм била, нито това е основната причина. Всъщност единствената причина беше неразбиране между двете политически сили за това как трябва да върви България напред. И доколкото стана ясно, ИТН, партията на господин Трифонов, е поискала контрола върху голяма сума пари от бюджета за строеж на инфраструктура и след отказа на Кирил Петков да има такова партийно парцелиране и разпореждане с средства, което предразполага към корупция, в крайна сметка ИТН напусна коалицията и с това правителството падна. Сакате да кажете дека Македонија беше алиби за Трифонов? Той самия, според мен, си даде сметка, че това алиби не проработи, тъй като много пъти след това имаше и подигравки, включително на тази тема. Од таа влада, од владата на Кирил Петков до денес Бугарија нема редовна влада, нема политичка влада, неколку изборни циклуси се случија. Практично во меѓувреме влада е Румен Радев, што директно, што преку техничките, односно службените влади кои што ги именува. Во овој период во тек се нови обиди за формирање на политичка влада во Бугарија. Во моментот има обид мандатарката предложена од ГЕРБ, Марија Габриел, инаку еврокомесарка, да формира влада, но се чини тешко одат овие обиди. Ќе стигнали Бугарија до политичка влада после овие последни избори? Много се надяваме. Казвам това, защото за българските граждани като че ли вече този сюжет започна да се повтаря твърде често с преждевременни избори, технически правителства. И накрая епилогът от изборите не е много различен от предходните. Точно така. Освен това, тези технически правителства, те не могат да вземат дългосрочни решения. А България има нужда от отговорно правителство, което да може да направи необходимото, и парламент, впрочем, да приемат законите, свързани с реформата на съдебната власт, така че България да може да влезе в Шенген, в еврозоната и да направи последните стъпки към усвояване на средствата от плана за възстановяване. Тогаш, ако пораката от гласачите е ясна, ако горе-долу ова е структурата на парламентот, прилично фрагментиран, со сличен размер во односите на силите внатре, зошто политичките партии не може да стигнат до договор за политичка влада? Защото всъщност има известен паритет и между ГЕРБ и ППДБ. Продолжуваме со промената и Демократска Бугарија. Тоа е групацијата на Кирил Петков и Христо Иванов. Този паритет в последните избори се изрази в около 1% разлика между тези две политически сили. Същевременно Продължаваме промяната, а и Демократична България са носителите на именно това желание да се прекрати този модел, олицетворяван от бившия премиер Борисов,
Ама така не нареченото за колисия. Тоест, в момента, в който се стигне до такъв паритет, това е малко като черно и бяло. Няма възможност да има нюанси по средата. Ама Може би... продължуваме со промената и Демократска Бугарија не добива доволно гласови за сами да направат влада и упатени се на некаква коалицијска соработка. Така е и затова мисля, че появяването на Мария Габриел, българския комисар, може да се окаже такъв геймчейнджър, т.е. може да се окаже необходимия фактор, който да промени този негативен баланс. Защото тя в крайна сметка олицетворява именно тези европейски проекти, европейски цели на България. Ако тя успее да състави, може би с втория мандат, по-скоро отколкото с първия, някакъв екип, който да бъде приемлив и за двете страни. Този екип, разбира се, трябва, ако е с мандата на ППДБ, да бъде най-вече приемлив за електората на ППДБ. Чекайте, најавувате дека Марија Габриел може да биде кандидатка за премиер и од продолжуваме со промената Демократска Бугарија? Не мисля, че може да е кандидат за премиер, но може да бъде онзи фактор, който да направи правителство, предложено от ППДБ, приемливо и за другата страна. За публиката која што во детали не следи, Марија Габриел го доби првиот мандат по сила на Уставот од председателот Румен Радев. Ако таа не успее да добие поддршка за својата влада, тогаш по сила на Уставот мандатот ќе оди кај второпласираната политичка сила, а тоа е продолжуваме со промената Демократска Бугарија и вие велите дека нејзиното појавување како лик во името на ГЕРБ може да донесе ситуација во која што вториот мандат би донел до политичка влада. В крайна сметка този цикъл започна именно с предложение на ППДБ за влада, за правителство. Това предложение не беше категорично отхвърлено от ГЕРБ. По-скоро ГЕРБ каза, че те искат да направят свой собствен опит. Тоест, виждаме, че има така известно смекчаване на тона, известно сближаване на позициите. Иако лидерот на ГЕРБ Бојко Борисов даде изјава дека ако нема влада со првиот мандат, тогаш нема да има ни со вториот. Како ја толкувате таа изјава? Тези изяви в българската политика често се променят, особено от господин Борисов. Добро. Што значи целата оваа ситуација за односите Бугарија-Северна Македонија? Што би значило статус кво кој што би подразбирало дека повторно ќе нема политичка влада и повторно со земјата ќе влада е техничка или службена влада поставена од председателот Румен Радев, а што е евентуално влада која што била направена после вториот мандат, во која што продолжуваме со промената Демократска Бугарија би имале една значајна улога, предпоставам и ГЕРБ треба да има улога таму. Правителство, което е съставено от Продължаваме промяната ДБ, със сигурност ще има дневен ред, свързан с подобряване на добросъседските отношения на България с всичките й съседи, включително и с Северна Македония. Този дневен ред стана ясен още по времето на предишното правителство на Петков, но според мен в днешния момент можем уверено да кажем, че всички проевропейски сили в българския парламент виждат колко е важно България да има добри отношения със своите съседи, особено предвид войната в Украйна. Същевременно има така очаквания, че българската дипломация ще направи повече усилия, така че да има повече диалог, да има и по-добри резултати в двустранните отношения. Нека да кажем, че единственият начин тези отношения да работят добре, в крайна сметка, е те да не се развиват само на най-високото равнище между правителствата, а те трябва да имат плътност. Значи там трябва да има културен обмен, научен обмен, търговски обмен, знаем, че продължава да расте, което е много добра новина. Тоа беше пристап на владата во Петково, која што вие сте главната советничка за надворешна политика. Имаше еден таков обид, се стигна до некакви резултати, ама потоа тие некако како да изчезна, ги снема. За съжаление, тези работни групи изчезнаха. Освен това, то трябва време
тези работни групи от административно усилие да се превърнат в практически действия. Да могат невладените организации да си общуват, да могат културните Сакате да организации кажете дека вие работят реално верувате во таков пристап, како пристап кој што може да донесе до подобрување на меѓусоседските односи Бугарија Северна Македонија, а не дека тоа беше тогаш форма како да се стигне до тргање на ветото? Аз мисля, че това е единствения начин ние да можем да започнем да се разбираме, когато работим заедно. Когато седим от двете страни на една ограда и говорим един за друг, шанса да казваме неприятни неща един за друг е доста по-голям, отколкото ако махнем оградата и започнем да работим заедно. Предпоставам дека нема да опонирате на констатацијата дека односите Софија-Скопје сега се влезени во една многу лоша спирала на перпетуирање на лоши вести од двете страни на границата и тие доведуваат само до растање на тензиите, а никако до создавање на атмосфера. Прво, ете во Северна Македонија, атмосфера која што треба да доведе до можност да се формираат 2/3 во парламентот и да се случат уставните промени. Како да се креира, освен вака како што велите на краток рок, има ли нешто друго што може да се направи за да се создаде поповолна атмосфера во односите? Според мен е много важно да си дадем сметка за европейския контекст на тези отношения. От една страна е възможно разширяването да има тласък в тези няколко месеца, особено ако Украйна получи статут на страна кандидат на есен. Има много страни членки, които биха искали да има бързо развитие на разширяването на Западните Балкани. България и Северна Македония трябва да използват този шанс, защото през европейския дневен ред могат да се решат както въпросите с правата на българите в Македония, така могат да се решат и въпросите с добруването на всички македонски граждани. Така че за мен европейският дневен ред е този, който би трябвало да диктува бъдещето на нашите отношения и трябва да си даваме сметка за това. Казвам това, защото знам, че и от двете страни на границата има политически сили, които виждат краткосрочни такива победи, по-скоро отколкото дългосрочния риск. А той е страните от региона да изпаднат в една периферия, в която да няма напредък за много дълго време, ако не използваме сега тези следващи месеци. Първата пречка на този пат са уставните измени. Северна Македония, презеде обврска. Основните пречки, може би, да. Да, но го знаете и аргументот на главната опозицијска партија, која што практично го држи клучот за тоа дали ќе има или ќе нема уставни измени, а тоа е дека евентуалното усвојување на уставните измени, внесувањето на бугарите во преамбулата и во другите нормативни делови од уставот на Северна Македонија ќе биде вовед во Пандорина кутија, отворење на еден нов циклус на нови и нови барања од бугарска страна, нови и нови блокади. Што велите вие за таа аргументација? Таа аргументација е прифатена кај значаен дел од етничките македонци. Значи, първо трябва да кажем, че темата Северна Македония на практика в България се появява в медиите и в обществеността само тогава, когато има някаква провокация, някакъв неприятен повод. Тя не фигурираше в нито една от предизборните кампании през последните 2 години като основна тема. Казвам това, защото се преекспонира значението на отделни изявления на маргинални български политици, които нямат значение за общия фон. И второ, нашите отношения, те могат да съществуват на добра основа, само ако имаме доверие. Разбира се, че с доверие ние можем да преодолеем всевъзможни бъдещи отворени въпроси. Аз не казвам, че такива няма да има. Със сигурност ние ще продължаваме да имаме и някакви проблеми, по-големи или по-малки. Но това може само с говорене и с доверие да бъде решено. Пак казвам, в момента, в който която и да е политическа сила използва двустранните отношения като аргумент в своята политическа програма, в своето политическо битие,
вместо да направи усилие да говори с другата страна, това няма да доведе до по-добри отношения със сигурност. Стравувањата, дел од аргументите што се користат во нашата јавна дебата се дека намерата е да се бугаризира Македонија, да се бугаризираат македонците, да се исчистат од некакво свое историско, културно, идентитетско паметење. Това е въпрос за македонците да решат какви искат да бъдат. Аз не мисля, че някой отвън може да ви каже какви да бъдете, как да се чувствате или какъв език да говорите. Този въпрос е вътрешен за македонските граждани. Създаването на външни врагове и външни страхове може би върши политическа работа, но той допълнително разклаща така самоувереността и достоинството, според мен, на македонските граждани. Веќе споменавте, по руската агресија на Украина се зборува за можност, ајде да кажем, за нова динамика, нов ентузијазам, нова шанса на темата проширување на Европската Унија. Реално ли е тоа? Бидејќи, да речем, еден од стравовите овде е и што ако го промениме уставот, ако кај ЕУ остане истата скепса во однос на темата проширување? Мисля, че има промяна в Европейския съюз за това каква геополитическа роля има Европейския съюз в региона на Западните Балкани, в страните от Източна Европа, ако щете и в така по-широката периферия на Европа. Говоря тук за една инициатива, например, на президента Макрон за европейска политическа общност, European Political Community. Фокуса все повече е върху това как Европейския съюз може да стабилизира и да привлече към себе си тези региони. От друга страна обаче, една страна като Франция, която беше скептична по отношение на разширяването много дълги години, виждаме, че в последните 2 години е много активна. Участва в различни инициативи, в момента включително с Германия и с Европейската комисия, работят и по Сърбия, Косово и по други проблеми в региона, така че аз мисля, че това трябва да бъде използвано. Европейския съюз има нужда от страните от Западните Балкани и мисля, че няма две мнения за това, че всички ние тук имаме интерес да бъдем по-близо или по-далеч от Европейския съюз, но да бъдем част от това европейско пространство. Ако го гледаме примерот на Србија и Црна Гора, кои што веќе преговараат, и тоа долги години преговараат, нивните општества не се трансформираат. Проширувањето како да ја има изгубено таа своја трансформацијска моќ во општествата. Треба ли, например, нова агенда 2000? Не знам како ќе се вика. Да. Агенда 2030, агенда 2035 нека се вика, 32. Но да се постави некаков индикативен рок во кој што овие земји кои што претендираат да станат членки ќе имаат шанса навистина да брзаат кон некаков индикативен рок. Се разбира, никој не вели да не ги исполнат условите и критериумите, но да има некаква известност. Да, хоризонтът е много важен, абсолютно сте прав. Това, което направи кандидатурата на Украина за този процес е, 2000-та, агенда 2000-та. Аз не знам дали, може би реков агенда 2020-та. Да. Но всъщност това е, че от 2003-та, когато беше Солунската декларация, до сега трябва да има подновяване на обещанието, така да се каже. Освен Хърватска, практично нищо друго не се случи. И за това сте прав. Но това, което направи Украина е, че отново политизира процеса на разширяване. А политизирането, според мен, означава, че има страна, чието национален интерес и национална амбиция съвпадат с стратегическия императив на Европейския съюз. И това е много ясно в случая с Украина. И тук въпросът е, имат ли балканските страни национална амбиция за Европейския съюз? И това е
също въпрос към елитите на тези страни. Или може би им е по-удобно те да намират извинения защо не искат да са членове на Европейския съюз, защо имат други по-важни точки на дневния ред. И затова и обществата трябва да продължават, според мен, да ги притискат. Пътя към Европа в момента е по-отворен за тях, отколкото е бил в последните 10 години. Во македонскиот пример, за жал, теми поврзани со добрососедски односи, па индиректно со идентитетски прашања, како да се главна пречка на патот на оваа земја кон него, наместо теми од борба против корупција, владење на право, независност на судство, животна средина и така натаму. Тоа ги фрустрира граѓаните на оваа земја. Ами, по принцип, тази втора група теми, които вие изброихте, тя е по-трудна за обяснение. И тя е, особено за политици, които имат притеснения от някакъв тип корупционни скандали или въобще ограничаване на тяхното институционално влияние, за тях, разбира се, че е много по-лесно да минат към националистическата риторика. Друг е въпросът какво искат хората всъщност. Искат ли една по-подредена държава, една по-европейска държава, или искат една държава, в която вечно се спори по символически теми. Каде оди Европа во моментот? Каде оди Европската унија? Односите Франција, Германија? Мисля, че ще има голяма промяна в вътрешните динамики в Европейския съюз през следващите 10 години. Франция и Германия в момента не са в добър синхрон. Коалицията в Германия е трудна. Емануел Макрон в своя втори мандат има амбиции по-скоро за навън, отколкото за така ползване вътре във Франция. И все повече Централна и Източна Европа излиза напред като още един полюс, да кажем така. Изборите в Полша ще бъдат решаващи за това какъв Европейски съюз ние ще имаме, но при всички случаи все повече страните членки ще имат думата и все повече решенията ще се вземат и на база геополитически и геостратегически аргументи. Каде е тук интересът на регионът? Регионът трябва да бъде много активен в тези разговори. Ние в цели региони, тук включвам и страните членки от региона, Това и мислам, да. Не можем да бъдем просто пасивни получатели на политики, тъй като ние в някакъв степен сме фронтови страни. Ако погледнете от гледна точка на България, и Турция, и Русия са достатъчно близо до нас, където виждаме, че има размествания и тези размествания ще продължат. Една война, която е достатъчно близо до нас, тепърва Европейския съюз ще трябва да адаптира себе си за новата геополитическа среда и според мен ние трябва да сме участници, а не просто свидетели на това, което ще се случи. Ако имаме капацитет за такво нещо, како регион. И амбиция, както казах, да. Благодарам што бевте дел од 360 Благодаря степени. и аз. Одиме на реклами, а понив е саботажата. Иако има уште речиси една година до моментот на вистината, изгледа дека е време кога треба да отпочне фаќањето позиции. Даден е сигналот кој го означува стартот за делење ордени и редење лавури. Веројатно не мора да биде топлото близу Копакабана, ама известно е дека се бара место под сонцето. Мислам дека распадот на ова што се случи околу владите на Заев и Ковачевски беа невозможни без трудот на неколку новинари, како тебе, како Горан Момировски, и малку ви помогнавме ние неколкумина коментатори. Наспроти овие панегирици, тие што не се сметаат за толку заслужни, веќе отворено се откажуваат од евентуалните привилегии.
со оглед на грохотната смејачка, е се ни насетува дека нешто и баш им е криво за позицијата во која се нашли. Види, јас сум пред времето. Еве, например, ја уште од сега сум скаран со следниот премиер. Ајде да видам сега. Ајде. До душе, и вие? И ние не сме поарни. Поранешните пак блиски соработници на претходниот и на предпретходниот премиер ја користат својата фатална заводливост за да добијат парче политичка промоција во етерот. Порано се рекламираше играње на свадби и плачење на погреби. Сега, маркетиншки, се води љубов со камерата. Добар ден до вас, добар ден до гледачите. Чести задоволство е да се биде гостин во било која емисија, во било кој медиум. Јас едноставно обожувам да сум гостин во емисии. Токму вакви гости им го јадат лебот на трудолюбивите политички долгопругаши. Веројатно не се ни сеќаваат кога не биле на функција, ама дури и до уставен ги дотера пустата желба за фотеља, која за валијата на големите батковци им ја земале некои тетки. Кога излезе министерка да биде министерката за култура, бидејќи јас дојдев од изборната единица 5, јас требаше да бидам пратеник на местото нејзино. Законот бил така да ако излезе женско, да влезе женско, ако излезе машко, ако е женско не, па женско ќе влезе. Тоа е дискриминација на машкото. Да, уставниот е може и подобро да не одлучува. И сигурно нема од и таму не се работи за нивните привилегии. По тоа што го прават и изгледа и ништо друго не мислат, освен за себе и за собствениот джеп. Со ова што го направил, всушност избрал нешто што е покорисно и за самиот уставен суд, односно за уставните судии. А тоа е да се ги зголемат платите. И на крајот, реторичка мудрост во врска со платите уставниот суд со богаташите. Со мала доза богохулење. Ако сакате да знаете што Господ мисли за парите, само видете кому му ги дава, продолжува приказката и натаму. Телевизиската семесинапова сказна може секој, ако сака, да знае, да си ја заврши така како што милува. Особено тие што имаат доволно време за размислување и се разбира долг живот. Нашиот народ не џабе вели овој зашто живее 90 години, да. Господ не го сака. Да. А такви има кај нас многу. Ако навистина е во негово име, доста е ако за Бога знаете. Чуете нешто за понеделник. Со ова завршуваме. Се гледаме повторно в понеделникот 22:20. Пријатно.